Здравейте, приятели на eRider! Днес заедно ще направим анбоксинг на един от най-известните модели на марката Teveran, които може да откриете в магазините на eRider. А именно Teveran Blade Q Pro. Един градски модел, известен с отличното си съотношение цена-качество. И нека видим какво има в кутията. Вътре в кутията на първо място е самата електрическа тротинетка, ръководството за потребителя, зарядното устройство на тротинетката. Моделът пристига и с две NFC карти за сигурност, както и мултифункционален инструмент за сгубяване. Всичко е добре опаковано и обезопасено, така че тротинетката да пристигне в перфектно състояние. Виждаме, че кормилната рамка е свалена за по-компактно транспортиране и се фиксира лесно с 4 винта с инструментите за монтажа, които са включени в комплект. Сгубява се супер бързо, като целият процес отнема броени минути. Първите ви впечатления са, че Teveran Blade Q Pro е много стилен и компактен. И нека преминем направо към кормилната част. Една от най-интересните му характеристики е именно регулируемото кормило. То улеснява съхранението и го прави подходящо за хора с различен ръст. На него се намират и всички ключови контроли. На волана вляво се намират бутоните за управление на светлините, мигачите и клаксона, удобни за натискане само с палец. Те регулират предните и задните LED светлини и два мигача от страни на дека. Вдясно се намира цветен LED дисплей, който ясно показва важна информация, като скорост, батерия и режим на движение. Има вграден четец за активиране на скутера. Дисплеят е контрастен, лесен за четене дори при силно слънце. До дисплея има конзола за превключване между един или два мотора. До него се намира и NFC заключването за предпазване от кражби. Просто допираш картата и активираш. И двете ръкохватки са доста удобни и комфортни и не позволяват изхлъзване на ръцете. А на тях се намират и двата лоста за спирачките. Спирачките са механични дискови, като осигуряват безопасно спиране и лесна поддръжка. Слизаме надолу към кормилната тръба, която впечатлява с изчистен и красив дизайн. Веднага прави впечатление, че е красиво брандиран. Най-долу на кормилната тръба се намира фара с вградени две LED светлини. Под тях се намира сгъващия механизъм, който тук е направен доста качествено и функционално. Механизмът за сгъване е изключително удобен. Просто дърпате щифта и сгъвате лесно електрическата тротинетка. С тегло само 26 кг, Blade Q Pro е компактен и идеален за транспортиране и съхранение вкъщи, в офиса или в багажника на колата. Нещо друго, което прави впечатление, е предното и задното пружинно качване, което заедно с амортисьорите осигурява плавно возене. Носачите са в много красив червен цвят, доста масивни и стабилни. Стигаме до най-важната част на всяка тротинетка, а именно нейните мотори. Модела разполага с два мощни мотора от по 350 вата. Гумите са 8-инчови помпащи се гуми, качествени и устойчиви. Стигаме и до сърцето на електрическата тротинетка, нейния дек. Широка платформа, покрита с неплъзгаща се гума. Осигурява сигурност и комфорт дори при дълги пътувания. Достатъчно удобна, за да побере свободно краката ви, дори с по-голям номер обувки. Под капака на дека се намира и батерията. 36 волта литиево-ионна батерия с капацитет от 15 ампер-часа, осигуряваща пробег до 40 км с едно зареждане. Допълнителната степенка за краката в задната част удължава дека. Дължината на дека е 55 см, а ширината е 20. Blade Q Pro в момента е на супер атрактивна цена от 1450 лева, намалена от 1700, до изчерпване на количествата. Ускорете към subscribe бутона и към магазините на eRider и направете своя тест драйв на модела.